Луцяна літицето. Тихо! Това е библиотека. Не видяхте ли надписа? Надписа! Къде съм? Кой си ти? Колко интересно! Колко вълнуващо! И как да му помогна? А, не, не, не. Превърни ме отново в щурец. Не можеш да ми причиниш това. Това не е обикновена магия, това е проклятие. Добре, тогава. Нямам избор. Какво ужасно дете. Опитвали ли сте да го сварите с моркови? Почакайте, госпожице. Това ли е всичко? Но ти едва ли би е разбрал. Пиноккио! Не може да бъде. Първото издание на Колоди. Трябва да имам тази книга. Искам я. Ти ли си? Пиноккио, би трябвало да се засремиш. Да чувстваш как стомахът ти се свива. Защото си направил нещо лошо. Не, как не разбираш. Заради теб баща ти е в затвора. Ти си безсърдечен. Не ми се прави на умник. Пиноккио? Не. Не прави нищо неразумно. Знаеш какво казват хората? Запази здравия си разум, когато другите са го загубили. Моля те! Какви мъдри думи трябва да се напишат с големи букви. Сега ще го напредашат. Не го слушайте, това е просто номер. Как не? Тези вече сме ги чували. И това ми било наказание. В книгите съм чел за по-сурови. Пиноккио, кажи истината, преди да е станало късно. Благодаря ти, Фейл. Ти постъпи правилно. И тя пак те превърна в момче. Пиноккио, спри. Момент. Не мисля, че е разумно да тръгваш тези двамата. Те са измамници. Пиноккио, като твой официално назначен учител, ти забранявам да тръгваш с тях. Пиноккио! Пиноккио, ами баща ти! Добре, глупаво момче, върви където искаш. Казвам ти да не ходиш, а ти отиваш. Лучан на литицето. Чакам книжното ми дърво да порасне, но не и жълтиците. Нищо не се случва. Чудя се. Дали ще бъде 24 каратово злато или просто моркови? Откраднали са ги, така наречените ти приятели. Не. Това е невъзможно. Не е вярно. Единственият начин да спечелиш пари е като работиш. С ръцете си. Или с ума си. Изглежда не само глупавото ти сърце. Още е дървено. Но и главата ти. Ако можех да те прочета като книга, някога бил ли си щастлив да ме видиш? Сега какъв ще бъдеш? Добро или лошо момче? Няма време за губене. Нужна ти е феята. Трябва да те освободи от веригата. Фейо! Фейо! Бързо ела! Глупости! Тя има вълшебен слух. Фейо! Феите не умират. Сигурен съм. Четох го някъде. Някъде го четох. Къде се припомним. Махът расте по северната страна на дърветата. Слънчогледите се обръщат към слънцето, което, понеже е сутрин, е от изток. А ние трябва да тръгнем... Ами... На къде трябва да вървим? Да помислим... Насам. Почакай ме! Допускаш ужасна грешка! Фейо! Фейо! Моля те, направи нещо! Не виждаш ли какво става? Не! Не! Не дейте! Пиноккио! Пиноккио! Никога не съм се съмнявал във феята! Знаех, че ще помогне! Не натам, а насам! Краят наближава, Пиноккио. Трудно е да сложиш край. По-лесно е да започнеш пътуване, отколкото да го завършиш.
краят настъпи, това е последната страница. Готов ли си? Всички истории имат край. Затова са истории. Довиждане, Пинокио.